След съкратена коледна ваканция удари първият звънец на Народното събрание за тази година. В първия си ден депутатите започнаха работа с три точки. Кратката им програма провокира ГЕРБ-СДС за реакция. Казвам ви, че сте предложили едно нищо тук. Едно нищо. За първи път годината започва без предбюджет. Опозицията влезе в своята роля и заваляха критики към управляващите. Все още нямаме яснота по отношение на намеренията на правителството. Наблюдаваме симптоми на неосъзнаване на сложността на ситуацията, която се намираме, и пориви за авантюризъм, безотговорност и бездействие. Като старт и на 47-то Народно събрание и на новото правителство, видяхме обратното на диалог. Нищо ново под слънцето. Така започна и управлението на ГЕРБ. Самодостатъчност, самонадеяност. И третата партия извън управлението взе думата и напомни, че проблемите трябва да се решават, иначе ще последват протест. А следващата седмица от Възраждане организират и протест пред Народното събрание за премахване на зеления сертификат. Не знам дали имат представа въобще какво ги чака. Какво ги чака? Чака ги революция, ако това нещо не се случи. Какво мислите, че се случи, ако се съберат повече от 50 000 души в центъра на София? Мислите, че тези хора ще могат да бъдат контролирани и могат да бъдат ръководени? Управляващото мнозинство запази мълчание, а след 80 минути депутатите приключиха работа. Благодаря ви.